птиците са важни, защото са индикатор на здрава природа. Българско дружество за защита на птиците е организация, която се занимава с опазване на българската природа и птиците в нашата страна. Екоприключенци е програма на БДЗП, която е насочена към учениците от начален етап, между първи и четвърти клас. Всяко нещо, което е различно от обикновения урок в класната стая, то води до допълнителни емоции, до различни положителни преживявания. В тези години ние с моите ученици много общуваме с природата, говорим за природата, пътуваме сред природата, така че темите, които предлага проекта, са безценни в това те да добиват все повече и повече знания, които да прилагат не само в училище, а и в живота. Това е така познатият на вас. Подготвяме образователни материали, които са презентация, план за месеца, както и много игри за класната стая, които са свързани с месечната тема, която да предизвика техния интерес към природата, към птиците, към животните, за да могат те да ги опознаят, да разберат за тях, да ги обикнат и да ги опазват. До момента има около 300 учители и над 6000 ученици в цялата страна, които са част от екоприключенци. Моят съвет е колкото се може повече колеги да се включат и колкото може повече ученици да работят по този проект. Всички се раждат с криле. И птиците, и хората се раждат с криле. Но и при птиците, и при хората е най-важното да се научат да летят. Открий буквите и ценностите в българската азбука на чудесата. Виж ги всички на Чудесата БГ.